ние стоим тук, а толкова, толкова отдавна някъде е и там стои той. И чрез тази песен, като че ли времето малко се огъна и успяхме да се доближим малко повече до него. Здравейте, ние сме Ксана, аз съм Клавдия. Аз съм Антон. И в момента се намираме на античния фестивал Нике, Играта и Победата в Никополис ад Иструм до Велико Търново, организиран от нашите приятели от Мос Майорум Улпия Сердица. От 2016 година свирим заедно, като творим в жанра езически фолк. До момента имаме издадени множество сингли, както и едно EP, заглавено Trash and Lens. Изследваме с нея различни образи, символи от миналото и за нас, колкото по-назад във времето, толкова по-добре. Участвали сме на много средновековни антични фестивали, на фентези фестивал. Мисията ни е да достигнем до душите на хората без никаква претенция, без никаква преструвка. Само ние, те и музиката. И това е всичко. Такава, каквато отдавна не е правена и отдавна забравена. Езическият фолк в ядрото си като музика чества езическите празници от колелото на годината, чества множество божества от множество пантеони, нищо не е изключено, никой не е изключен. Чества вътрешни медитативни пътувания и търсения на душата също. Вълнуват ни теми като гоненията на вещици в Европа, осиротяването, опустяването на българските села, въобще слабо разглеждани теми в музиката. Относно песента за Офила, текста е на гениалния Манол Гришев. Вече цялостната музиката сме автори ние с Клавдия двамата. Но цялостната композиция нямаше да стане, нали, това, което е без вокалите на Манол и на Йоан. И това доста допринесе за цялостното звучение на песента, защото все пак това е една доста дълга песен, тя е почти 9 минути и слушателите обикновено обичат да слушат неща, които са до 30 секунди, ние малко сме се повлекли в тази песен. Но това е оптимално краткия вариант, защото първоначалното демо на песента беше 10 минути и половина, което е прекалено. И с цялостния звук на песента сме пресъздали начина, по който ние виждаме, че така звучи историята за Офила според нас. Текстът е дълъг и се получи нещо като мини-ораторийка и ние го приемаме това като един поздрав през вековете до тази наистина мистериозна и така важна личност. И за нас е невероятно, че ние стоим тук, а толкова, толкова отдавна някъде е и там стои той.
И чрез тази песен, като че ли времето малко се огъна и успяхме да се доближим малко повече до него. Албумът в момента се готви, така да се каже. Даже още близките, нали, смело казано, 2-3 месеца предстои да излезне първи сингъл от албума. Песента Tell Me I'm, която е може би вече една от най-разпознаваемите ни песни. Остават съвсем дребни детайли по записите и след това песните за албума ги имаме, просто предстои да се запишат. Имаме специални изненади с музиканти, които ще участват в песните, но те ще се издават, когато излезнат песните. И двамата свириме на доста инструменти, но на недостатъчно. Ами най-изненадващият инструмент според мен е китарата, която се включва. Това предполагам, че никой не го очаква. Нали, и той е странен инструмент, на който много хора казват тарамбука, но това е... Това е българска тамбура с 8 струни, съвсем стандартна. Другите инструменти, които участват, са диджериду, на което свири и Клавдия. Тъпан, български тъпан. Също има и джембе, което е типичен... Не съм сигурен дали е най-типичен, но е африкански инструмент. Подобна на тарамбуката, но има много така... по-дебел и дълбок звук. В една от песните има цигулка. Има песен, в която ще има цял струнен квартет. Също флейти, кавали, гайда. Като цяло доста инструменти предстои да се запишат. Една от нашите песни, Ветровитото поле, беше създадена, когато тя имаше 38 градуса температура в продължение на дни. И аз просто хващам китарата, ударам 2 акорда, и тя се включва да пее. И това нещо, буквално след дни, вече беше Ветровитото поле. Иначе безумни истории от концерти има доста. Една от по-забавните беше, отиваме на един фестивал в Пловдив, настройваме нещата, започва концерта, буквално първите 2 такта и да започне Tell Me I'm, която има така доста интересно интро, нали, започва тихо и след това инструментите влизат доста ударно. Песента започва буквално с китарно интро и след това аз започвам да пея и буквално изпявам Oh, Tell Me I'm. Токът спира и публиката: а, каква драма! Какви ефекти! И ние: не, не, сериозно, наистина няма ток, имаме технически проблем, извиняваме се за което. Имайте търпение, но да. Изглеждаше много епично. Просто идваме, вършим си работата, прекарваме си времето с страхотни хора, които ни заобикалят на тия фестивали. И след това се прибираме вкъщи, съхраняваме спомените някъде и следващата година върху тях слагаме нови. Замисляли сме се много за това дали искаме да живеем в друго време, някъде назад, или пък да си останем тук, и положението е наполовина и наполовина. Между другото, докато течеше последната битка сега и ги наблюдавах, нямаше как да не направя паралел с съвременните методи и ресурси за война. Тогава животът е бил по-прост. Хората са били много по-близо до природата, нещо, което тотално сме изгубили на днешно време, за огромно съжаление. Заради това си мисля, че това търсене на старите богове, на старите вярвания, първо дава една свобода, една абсолютна свобода, да търсиш себе си, разбира се, да се надграждаш,
без да пречиш на другия да го прави, така както той намери за добре. Ние сме Ксана, благодарим, че бяхме заедно. Можете да ни намерите и слушате в YouTube на Ксана Pagan Music и очаквайте новия ни албум и още много, много нови изненади от нас. Обичаме ви до следващия път.